Здравейте, приятели! В днешния видео урок ще ви демонстрирам как може да добавяте с лекота презентации към вашите публикации, страници или други посттайп, които използвате в WordPress. Останете с мен до края на този видео урок, за да научите как става това и също така ще научите как може да вграждате и други файлови формати с лекота посредством плагина, който ще демонстрирам. Не забравяйте да се абонирате за канала на OptiPG в YouTube и да кликнете на камбанката, за да не изпуснете нито едно от бъдещите видеа, които ще кача. Благодаря ви изключително много за подкрепата, а сега нека да видим как можем да вградим презентацията, която в момента е пред вашите погледи. Както виждате, тя е създадена на Microsoft PowerPoint и има 3 слайда, които ще разгледаме малко по-късно. За сега ще затворя този прозорец, защото той не ни е необходим и се връщаме в браузъра, където в момента в Tab съм отворил WordPress Store страницата на плагина, който ще използваме. А именно това е плагина Embed Any Document. Неговото име загатва, че той ви позволява да вградите множество файлове. Един от тях е именно PowerPoint презентациите, които са много добър източник на допълнителни SEO ползи. И говоряки за тези SEO ползи, в описанието на видео урока ще има линк към една публикация в OptiBG, където аз съм описал част от тези ползи, съответно преки и косвени, от вграждане на презентация в вашите сайтове. Разгледайте, а мисля, че ще ви бъде от полза. А сега нека да се върнем на самия плагин и неговите функционалности. Накратко, този плагин ви позволява да качите и вградите документи в WordPress без допълнителни браузър плагини. Също така, без никакви допълнителни браузър плагини, съдържанието на тези вградени документи може да бъде визуализирано. Като за целта се използва онлайн вюъра на Google Docs или Microsoft Office Online. Говоряки за файловите формати, освен класическите PowerPoint формати, които може да използвате, както и съвременните PowerPoint формати, разбира се, може да вградите всякакви Word формати, всякакви Excel формати, PDF файлове, TXT файлове, TIFF файлове, AI файлове, това са файловете на Adobe Illustrator, както и SVG файлове. Както сигурно се досещате, този плагин има някакви лимитации и те се състоят в невъзможно за възпроизвеждане на аудио, видео, както и анимации в вградените файлове. Също така, начинът за вграждане на файлове е посредством една от следните три възможности. Най-лесното нещо, което всъщност ще демонстрирам в този видео урок, е да качите файл в вашата медийна библиотека в WordPress и да го използвате оттам. Другата възможност е да предоставите директен URL от някакъв публичен източник, за да може файла да се вземе оттам и да се вгради. И последната възможност е да използвате някакво cloud решение. Като cloud възможностите тук са лимитирани до Google Drive, Dropbox или Box. След като изяснихме това, сега ще се върнем в нашия тестови сайт в редактора Gutenberg, където първоначално ще покажа как може да работи с плагина, а малко по-късно ще демонстрирам как може да постигне това и чрез класическия редактор. За целта, това, което трябва да направите, е да инсталирате и активирате плагина. Аз вече съм го направил. Той няма никакви особени настройки, затова след като вече сте в статията или посттайпа на WordPress, който ще редактирате, просто в следващия блок, който желаете да съдържа документа, който ще вградите, избирате за съставане на нов блок и избирате опцията Document. Това ще ви отвори следния екран. Кликайки на бутона Add Document, ще ви се появи този прозорец. И тук са възможности, за които стана въпрос преди малко. Сега ще избера възможността за Upload Document и тъй като презентацията, която видяхте, вече е качена в медийната библиотека на WordPress, аз ще кликна на нея и ще я използвам. В момента, в който кликна Select, ми се генерира embed кода, който мога да поставя и на други места по желание, ако го копирам от тук. Мога да се заиграя с широчината и височината на вградената презентация, да предоставя download link за определени юзери или въобще да не предоставя download link. Това е цел, ако искам тази презентация да може да бъде изтеглена. Мога да променя името, т.е. да променя текста на този download link и да избера един от двата възможни вюъра, за които стана въпрос. В случая ще използвам Microsoft Office Online вюъра. Сега ще кликна на Insert, ще изчакам малко и ще се появи ето тази грешка. Защо я виждам? Връщаме се на страницата на WordPress.org за Embed Any Document и скролираме най-долу на FAQ секцията. И какво виждаме? File not found error in my localhost site. Това означава, че на сайтове като нашия тестови сайт или сайтове, които са локално хостнати чрез XAMPP, да речем, онлайн вюърите нямат достъп до тези файлове, които сте качили в
медийната библиотека на WordPress. По този начин те не могат да ги достъпят и не могат да ги визуализират, затова получавате тази грешка или съответно алтернативата, ако използвате Google Docs за Viewer. Това, което можете да направите, е временно да качите документа на някакъв публичен източник, от който да използвате втората възможност с Insert чрез URL, или ако искате да правите тест преди да качите разработката локалната на вашия production сайт, можете временно, ако имате такъв сайт, в неговата WordPress медийна библиотека качите презентацията, вземете линка от там и да промените временно генерирания код във вашия локален сайт и така да видите как ще изглежда след като приложите промените на ниво production. За целта как може да подходите, ако изберете този вариант? Първо кликате тук и избирате Code Editor. Това ще превърне Gutenberg в код редактор. И блокът за WP Embed Document представлява ето това нещо. Трябва да направите две замени. Първата замяна е ето тук. Това, което съм маркирал, именно текущия URL на презентацията от нашия тестови сайт, трябва да я замените с някакъв реален източник и съответно на второ място трябва да я замените още веднъж ето тук. След като направите това, презентацията ще бъде визуализирана. И сега аз ще ви демонстрирам как ще изглежда след като тя е качена на някакъв публичен източник. И така, аз вече съм приложил промените, за които стана въпрос. Сега се връщаме отново в визуалния редактор, изчакваме малко и презентацията започна да се визуализира и нейната визуализация вече е приключена посредством Office Online Viewer. Нека сега да кликнем на обновяване. След като статията се обнови, ще кликнем на преглеждане и ето как ще изглежда това за вашите посетители. Презентацията е налична, може да сменяте нейните слайдове и съответно може дори да я пуснете на цял екран, като съответно файла, понеже е публично достъпен, ще се отвори в viewofficeappslive.com в отделен прозорец. И така. Нека сега да видим как можете да направите това и чрез класическия редактор на WordPress. И така, аз току-що активирах плагина за класическия редактор, съответно Gutenberg вече не работи. И в класическия редактор сте получили ето този нов бутон Add Document. Кликайки на него виждате познатия прозорец, съответно може да изпълните стъпките по същия начин, който вече видяхте преди малко в Gutenberg. И на практика това е всичко за този видеоурок. Разбрахте какви файлове може да качите и да вградите безпроблемно, разбрахте начините за вграждане, разбрахте как може да ги визуализирате и разбрахте за проблема при локалните сайтове, които не могат да бъдат публично достъпни от съответните вюъри. Ако имате въпрос за този видеоурок, не забравяйте, че можете да се свържете с мен по един от начините представени страница за контакт на OptiBG или да оставите коментар под това видео, независимо къде го гледате. Благодаря ви изключително много за подкрепата, приятели, и до нови срещи!